Къде? Няма дърво. До кое дърво правиш? До тази палма? За какво ти? Не иди. Ние те снимам ли? Какво? Дай си телефона. Пусти камерата на телефона. Пусти си камерата на телефона. Трябва да се хвали палма. До това дърво искаш? Аха. Па дай... То не е хубаво да се стъпва, ама... То не е хубаво да се стъпва, ама... Не, че бе ганят. Именно. Ето и ние се правят типа. Ама съм си на... Къде си трябва. Не са къде си мислиш ти. Стой, да. Токо съм... Нали нямам нищо. Добре, хайде. Даже хваща ми палмата даже. Усмихни се. Какво си се озъбил? Усмихни се. Разбираш? Усмивка. Ох, мамо, се зъбиш. Усмивка е нормална. Да. Стой. Последен ден в Лима. Последен ден в Лима. Утре. Утре летим. Да. Тук този път няма влеза вътре. Бая са големи вълните. Този път. Тук и този фар, известния. Видяхме го и фара. Не, прекалено е буен днеска. За мен. Нещо няма нещо да забравили са нещо и... Не, онова е сърфист. Сърфист. Не, тук е. Онова оранжевото. Лодка с... Сърфист. Сърфист. Чака вълни. Той нататък е навътре. Това навътре, ти не навътре, за какво му е. Ето следващата ще хване. Следващата ще хване. Сега си вижда, че ида към него. А после ще още по-голямо. Как умиш? Да. Ние вече виж колко чисто. Отопяна ли? Сигурно. Хоп, качи се. Не. Още чака. И дошли навътре. Как е хладничко, как е приятно. Те студено ли? Не е студено. Ето го не станеш. Он се качи. Луди хора. Да не съм, това им е хобито на тях. Легия, бе. Ай, ще чакате, ле. Гледам се качи се. Не, изпусна вълната.
То къде отиде, той има силно 1 километър до там. Ако не ме повече. Стоп. Отиване там. Опа, отиде, падна. Падна ли? Не го видя. Аз взема що първите видя. Каква голяма вълна идва, виж тук, от моята страна. Те имат специална екипировка. Те бе ще се замръзне. Аз да речем бих влязъл да речем с кислородна бутилка, така да ги навътре. Да, да ходиш. Така за сходка. Ама... Още? Аха, То какво чака да иде на Карибите? Той ще става, виж хоп, то оранжевия страна. Страна трътки. Вълните са нататък, те са дошли насам. Питаш, вълните са натам, те дошли тук. Има. Ще има скали. Те се прибият на кучи тук. Опа, я се обърна. Обърна вълна. Моя май падна, да, оранжевия. И сега виж какво пред вълна. Опа, и го бърча обратно. Не? Аз не го загубих. Аха, още така. Даже двама са това разстояние, един по само още един. За двама нататък. Да. Понял, да. Чакай, видя го. Луди ръки. Виж ли ги карах, го? Цял океан повече няма да го намерим. Днес може да Кай бе, да ти на плажа. Това не е плажа. Сега това пак не да. Айде бе, как? Не може да се. Айде бе. Къде е на? Няколко метра. Нали казвате, ще ходим нататък? Ще ходим? Цял ден имаме. Ти взе парите, нали? Да. Искаш да тикнем всички океани. Да тикнем всички океани. Да тикнем всички океани. Тихи, Атлантически, Индийски, Северен, Южен. Това не е тук по-нататък. Нататък е изчервен флаг. Забранено е влизането. Ама те са си след. Шарлс Лурият, какво ти казвам?
един бял флаг нагоре. По-началото. Това не е бял флаг. Това. Това е чорап, който показва на къде духа вятър. Еви мушкати. Колко щеш мушкато? А? Поливат и градини. Поливат. Я се. Оп. Давай. Това. Какво е това? Мислих, че е такова. Мислих, че е бинокъл. Но не. Ей. Ja, dat vind ik echt een hele goede oplossing. Daarom heb ik sowieso thuis ook nog een hele even kunnen staan. Dat is even een beetje geraakt. Nossa, ali no tuco. Gracias. Ahorita está. А? О, има парапланери. Да се качи на парапланер. Ясно, не видим колко струва. Нали е застраховка? Моите са пътани да ме достъп. Фу, бе! Да. Таман... Да се да... Я питам. Не. Не, ме моли се, бе. Не. А какво лудо ще бъде? Гледам слушам. Чакай само ще. Окей. Buenos días. Pana Pradnik, today Right now, it's too windy. it's too windy, yeah, and don't have the right direction. But we have other option. Is the fly with motor without engine. Like With the engine. this. Yeah. Right now we are flying with engine. As you can see. Uh-huh. That fly is not here. It's down on the beach. We take you down with a mobility and with a transport. And when your flight is over, you come back here with the same transport. How much? The price is 300 soles per person. Only 300. 300 or $85. Yeah. Oh. It's a flight that lasts 10 to 12 minutes, and as a gift, you have the video of all your experience. Yeah. Okay, everything already. Thank you very much. Thank you. Това е много яко. С моторно такова. Пускаш ли, бе? Не. Моля ти се. Не. Де бе, кога ще... Стига, бе, човек. Бъди сериозна. Колко така много съм следвал. Видите ли, хора, как ми спря кранчето. Казвам на хората как ми спря кранчето. Ще се насера от страха, ама ще бъде много яко. Да, бе, да. Не, ще спъсна се Ти толкова ще знаеш какво прави аз. То докато тръгне, то 20 минути.
А, где си гледа? Здравей, бати! Така че зима, когато тук не вали, просто има мъгла и е влага. Ето българи най-сетне. La piedra lima en una No. Véalo. Y esta es la llama. Lama, en piedra. Вижте, видяхме българи. А? Какво би се начитали? Пък говорят на български. Какво? Аз не чух. Бе, ти мен не ме чуваш, па те ще ги чуеш. Тия са тия, къде дерат яко. Но. Сега ще правиме. Слагаме това, което забрахме оня ден. Оня ден какво забрахме да направим? Едно катинарче, тело да дойде. И да сложи и той катинарче. И да сложи и той катинарче. Ела тук, ела таса. Ако не е она. Откакто дойдохме първия път, колко неща минаха. Даже с нощи се сещам колко неща. И тая птица си е все тук. Чуваш ли я? Ама виж, това звай вече е озряло. Пак кой е това? Не. Тук нямаш как да се А? Тук нямаш как да Има. GPS-а каза, че може. GPS-а каза, че може. Щом ти хареса как минеше до година пак. До година пак, айде. От мен да мине. Какво бе толкова, гад ти... Как да се стискаме толкова? О, циганката е тук. Ух. Аз чак пред последния ден видяхме българи. Puyonga. Виж. Вади парите. Не помня колко беше. Бати, сега слагаме катинарче. Един ден да дойдете с тело. Но. Mane. Súbene. Но. Колко изчека стана тук, видиш? Не, но. Jaký je teďka plán? Jdete se koupat, sejdeme tady dolů? Айде ти го слушаш, ще снимам. Океан. Ale říkám, já tam budu s váma, já vás jo, budete mít svého fotografa. А? Да бе, има мост, аз казах, има мост.
Sì, ne ho scuole. Si crede da ste top na sljedeći za gdje vam volite. Ja sam poslije idem YouTube. Да? Да, бе, то там нали пише. Bati, kako pravite? Aj.